И сега, здравейте, аз съм Имикит, аз съм Имикит. Ти си Вейман и здравейте там, ендерменчета. Днес снимаме на Extra На сървъра е много готин. Игрите доскоро бяха... Помощ, той ще му бие! Брат, не мога, сори, ама... Значи тук са някакви тъпаци. Аз вече съм на втория чекпоинт. Си много бърз. Аз не мога да стигна до първия, от всичките ме бутат. Аз съм вече на втория. От тебе, заради един приятел ми, щях да гледате, вече бях до... там в това кръгче. Бях, обаче, един приятел ми... Даже бях по-напред. Обаче един приятел ми звънна. И аз нали какво да го правя. Там не виждам къде му е скайпа и аз без иска вдигнах. И се бъгна клипа, фрап се спря да работи. И надявайте се да не стане този път така. За това ще бъде малко по-кратко. Има нова новина! Да Venom Doctor се абонира с нас от 20 минути. Да. Вече май ще ставаме известни, все още ставаме известни, като само Venom се абонира. Батица, пака грозен! Не обиждай! Ако Venom гледа това клипче... Вие нали го видяхте какво направи то? Видяхте го, нали? Venom гледа това клипче, ще ститка от мене. Много по-обичам. Аз съм биг фен, казва да не съм азния, за да не се подмазвам. Аз съм също голям фен на Вено. Гледал съм почти всичките му клипа на мен на кефи клипа, където правят предно салто с Спарко. Спарко прави задно, Вено прави двойно. Много ма кеф този клип. Също ма кеф, където правиш лекарството си с Монстър и... Там още нещо, какво беше, не знам. Стигнам до първия... Стигнам до първия чек. Такова чекпоинта го зареждай няколко пъти. Дай се му. Няколко пъти аз го цъкам колкото си мога. Кое? Без да искам, съжалявам. Кое? Чекпоинта, цъкай го колкото можеш повече. Трябва да ми изпиши нещо, защото... Да, чекпоинт сет, чекпоинт сет, чекпоинт сет. О, нещо с чекпоинт сет. Не изпиши чекпоинт сет. Мислим... Как се сложи? Умрях! На чекпоинта ли се зареди? Не ми изписах, без да искам да. Ами... Стигна до втория чекпоинт. Аз съм вече на третия. Батко, бутне то още един път. Отново стигнам на следващия чекпоинт. За чекпоинт се трябва да изпишем. Да, бе, да ми пише. Чекпоинт където пише, аз съм... Сята яд... Пак ли ме бутна, бе? То пак ме бутна, бачите пака! Да, защото това път ти първи го бутна. Пак ти... Нещо по-не прикольно. Не, това е вече отворено. Съжалявам, тук брат ми много говори. Да, говори.
чекпоинт е много бързо. Аз... Вижте какво изнервящо едно такова. Това е чекпоинт. Йо, с цепя го минах. Знаеш как цепя? Така, видяхте уния наглите тапаци. Тя ако да ги интересен, мислим това да е. Това да е интересна, бе. Не. Мен да много съм нервия. Така може би там, в момента не си като адмирате баките, като е може би така. Заминай ти! Една схема за така Мерси. Имате ваши приятели, Аз съм на... Първи, втори, не знам, на... гледат такова. Защо? О, тук трябваше да скоча. Аз съм горе-долу на някой от предпоследните чекпоинт. Знам... стигаме, брат! И така, къде сме приятел, той да гледа също в канала. Ако кажете на 50 човека един гледа, То не скача човека, не скача човека. и ми тя как се казва какво. То, Вижте, но. и ми се казва това. Айде да объртим баклук. Не знам, мисля, че ще бъде тук клипа. Няма да лайквате вие, сега ви казах системата. Ще чуи пасите като това на вас или... Не ви дължавам. Я не се да го държа, айде. Не знам, май тук ще бъде клипа, какво ще кажете, пичове? Не. Виждате, това ще бъде клипа. Това беше от нас и чао!